11 клас без коментар. Ставам. Днес е 29 април, сряда. Ковчи, седна. Изях за нещо кафе през прозореца. Чух цурня, некултурно. Шатайзан. Ох, гризе ме вътрешния глас. Да имаш една глупачка. Бачка. Но пък те си пътяга. Яга. Щяхме да си правим кекс. Секс. Само аз да я издебна. Дребна. Ще осъществим контакт. Акт. Ще я черпя Кока-кола. Кола. А пък тя ще е щастлива. Мисля си за мозъчна окраска. Саска. А пък може и текила. Мила. Джойнт да търся, тръгвам. Мръдвам. Чакай, аз го мръдна, ще откача, бе. Качвам се на някакъв покрив. По-прав. Но очакваше ме изненада. Ада. Имаш ли огънче? Аз ако имах огънче, вкъщи ще бъде рай. Делириум изпадам. Пада. Мозъкът ми не е в крак. Прах. Ето, всичко е кошмарно. Марно. Събуждам се от този екстазъм. Спазъм. Тръгвам из любимия ми град. Ад. Срещам аз оная котка. Топка. Тя пък кани ме на спирка. Скопчих се и ритнах кофа. Митака. Всички мислят за неморален. На мен това обаче не ми пука. Защото в живота всичко е красиво. Сиво. Да, наистина, всичко е сиво. Сиви сте и вие, сива е залата. Сивата реалност и сивите сънища, и като ги сравнявам, мисля, че сивите сънища са по-добре. Затова си лягам отново. Лека нощ. Искаме да ви кажем нещо, преди да приключи самодейността, което смятаме, че е важно. Аз ще го написам сега. Така. Всички знаете, че в нашия град има една традиция, а тя е ГПЧ, Румен Ролан, всяка година да има художествена самодейност. Ние сме възпитавани, че традициите трябва да се спазват и ето, че още един празник на таланта отмина. Въпреки пречките и краткото време, което имахме, искам да благодарим на ръководството на училището, както и на учителския колектив за тяхното значително съдействие, не тотално съдействие на места. Също така искаме да отправим един апел на вас, нашата публика и повечето потенциални участници в тази самодейност. Нека докато художествената самодейност съществува, аз съм сигурна, че това ще е докато ГПЧ Румен Ролан съществува, никога да не се позволява едно рамтиране, една груба цензура, както и не спазване на правото на нас, талантите, да творим свободно на тази сцена. Благодаря ви! Това беше всичко от нас. Искам да ви кажа, че това беше направено с една огромна любов за вас, публиката. Сега естествено да си спазим нашата си традиция, трябва да продължим всъщност да завършим с клетва. Нека всички участници бягат на сцената. И всички от 17 класа, които имат възможност да дадат също